Да. По време на сесията на Общински съвет Елин Пелин поставихте въпроса за транспортния проблем в Централ парк. Удовлетворени ли сте от обещанията, които получих? За първи път някой ни обеща конкретен срок, който ще бъде разрешен проблема. Така че да, това ни удовлетворява, но не ни успокоява. Докато няма линия, която да ни обслужва и да сме спокойни, че може хората да пътуват, няма как да бъдем спокойни. Пред какви спънки сте изправени в момента заради липсата на решение на този проблем до сега? Принудени от обстоятелствата, ние приличаме на един голям кооператив, който сутрин започва да разпределя хората кой в коя кола се качи, но най-големият проблем е с децата. Тези, които трябва да ходят на училище и особено тези, които са примерно втора смяна. Разбирате, хайде да кажем сутринта, може да се комбинираме по някакъв начин да заведат децата на училище, но на обяд тези, които отиват втора смяна, за тях е невъзможно да отидат на училище. Не могат да си изберат къде да отидат. Дори да учат някъде в общината, те пак нямат достъп до който и да е общинския център, Нови хан, гара Елин Пелин или където и да е. Това е най-големият ни проблем и най-голямото опасение. Сегашната нелегална маршрутка на практика не защитава никого, ако стане някаква авария. Ние знаем ли дали въобще шофьора има легитимни документи? Стана ясно, че на една предварителна среща досегашните превозвачи, обслужващи останалата част от общинската транспортна схема, са поставили едва ли не ултиматум, че ако Централ парк бъде включен в нова транспортна схема, няма да обслужват общинските линии, ще обжалват нов конкурс. Не се ли опасявате, че може да се превърнете в заложници на някакви местни бизнес интереси? Напълно е възможно. Даже да не кажа, че причината до сега да ни бъде разрешен проблем, може би се корени именно в това. Но проблема не е наш. В крайна сметка ние сме готови да се прекачваме в Нови хан, т.е. ние не искаме директна линия на този етап, оценяваме ситуацията към момента, но искаме някакво разрешение на проблема. В социалната мрежа Facebook се появи информация, че тази инициатива всъщност е свързана и с искане на оставката на заместник кмета по транспорт Стоян Стоянов. Така ли е? Искате ли оставката или не? Ние като представители на Сдружение Централ парк никога не сме искали оставката нито на заместник кмета Стоянов, нито на когото и да е друг. Ако отделен човек е проявил такъв ангажимент, то си е изцяло негов. Ние осъзнаваме, че един човек не може да разреши този проблем и няма как да хвърли вината само върху заместник кмета по транспорта. Благодаря.